най-покрасната, най-забавната, бих казала. А какви грешки, може би най-чести, се случват при приготвянето на сурова торта? Коя е най-сложната част? Сложна. Когато вече си изработил рецептата, тествал си всичките неща, е въпрос на практика. Колегите ни смятат, че се справят много добре и това не е нещо. И няма опасност, примерно, блата да се разпадне, ако не е да... Когато се спазват пропорциите на рецептата, всичко върви по план. Това е най-важното, да се спазват пропорциите на рецептата, защото в противен случай, да, може да се разпадне, може и самия крем да изтече, когато го извадим от ринга, както в случая. Но както виждаме, тортата ни изглежда прекрасно и сега започваме с украсяването. Да. Какво имаме тук за украсяването на тортата, не само на тази, въобще в нашите торти използваме съответно пак натурални неща, с които сме оцветили. Ето, например, това